Малкият Кристиан Атанасов е на 5 години от Пловдив. През месец юни детето отказва да си храни, тъй като в закуската има кашкавал, а малчугана не обича. Учителката Даниела Събева заставя Крис да яде, а той бяга в спалното помещение в знак на отказ. Възпитателката тръгва след него и започва да го дърпа, като оставя белези по ръцете на детето. Нараняванията са доста сериозни надирания по ръцете, от китката до предмишницата. За мен те са или от ногти, да речем, или от усукване на дреха около тялото. Беше изготвена комисия, която прегледа детето, издаде своето заключение. Казаха, че на лицето е причинено болка. То риташе вратата и, например, да го счупи нещо, да се нарани по-сериозно. Държа го за ръцете просто и му говорих на детето да се успокои, че ще намерим решение за тази въпрос на филия, нали? Тъй като това е въпрос с дълбок етичен характер, а препоръчително е видеонаблюдение да се поставя в детските заведения, където има риск от насилие или злоупотреба с цел неговата превенция и задължително видеонаблюдението трябва да бъде поставено при изключително строго регламентирани и изписани правила и при информираност на родителите. И запазване, разбира се, там където трябва, нуждата от уединение на децата. Идеята е много добра. Въпросът е как ще са разположени камерите, какви детайли ще се виждат, какъв модел ще са, от какъв тип ще са и най-важното къде ще се осъществява записа и дали ще има мониторинг в реално време. Понеже ако нещо се случи като ситуациите напоследък, които тук при нас често се случват, не са знае дали камерата е записвала в този момент. Ако се съхраняват записите при директора или някъде в детската градина и възложител на видеонаблюдението е някой от детската градина, то тогава е ясно, че има някакъв достъп до записващото устройство и записа би могъл да бъде манипулиран, изтрит и всичко останало. Тъй като доста обекти, за да работят, се изисква от тях видеонаблюдение, една детска градина или едно училище трябва да бъде задължено да го има, тъй като това дава абсолютна сигурност и спокойствие на родителите и възпрепятства случаи като този, който се случи при нас. Бащата на малчугана няма да остави нещата така. Той е готов да се обърне към съда.